Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Радостин Георгиев ни връща назад в годините с въпрос, свързан с 2010 година, когато Себастиан Фетел спечели първата от четирите си титли. Въпросът е къде Алонсо загуби титлата, изключвайки последното състезание с дългото каране зад Виталий Петров. За мен лично той загуби на Сузука, когато отпадна още на старта. Значи, Сузука, честно казано, аз мисля, че Фернандо Алонсо 2010 година имаше наистина много добър шанс да спечели титлата с автомобил, който съвсем не беше най-добрия. И развоя на събитията беше действително за мен решен в Абу Даби. Не знам, предходните състезания имаше много пикове и спадове при всички. Марко Ебър, примерно, беше толкова близо до титлата, ако не беше, да речем, това излитане в Корея тогава на лошото време, със сигурност щеше да е най-близо до титлата от всички останали. Хамилтън също имаше шанс да спечели. Просто нещата бяха много интересни. И тази безумна грешка, стратегическа на Ферари, която те направиха, за да покрият стратегията на Марко Ебър, който реално беше с повече пунктове и по-пряк съперник на Фернандо Алонсо, беше наистина изключително груба грешка от гледна точка на липсата на правилен поглед за това, което се случваше в Red Bull в предходните състезания. Защото ако Red Bull наистина бяха заложили на това Уебър да спечели, те трябваше да го разменят с Фетел още в Бразилия. Предходното състезание те не го направиха и всъщност, покривайки стратегията на Марк, окей, Алонсо остана категорично пред него и развитието на състезанието бе в негова полза в този двубой, но те не калкулираха правилно мястото на Фетел, победата на Фетел и разликата в точките, която се получаваше между двамата. Така че не знам дали в някои от предходните състезания може да се търси причината за това, че Алонсо и Фетел загубиха, Алонсо и Ферари загубиха титлата. По-скоро, за мен наистина, всички имаха своите добри и своите лоши дни. И, примерно, победата на Фернандо в Сингапур, ако не се лъжа, беше също така много добър шанс за него с, пак казвам, кола, която съвсем беше, нямаше нищо общо с доминациите, които имаха и Red Bull, и Ferrari в предходен период от време. Просто лош шанс и лоша така преценка от страна на екипа на Ferrari. Спомнете си, че след това състезание Крис Дайер, който дълги години беше така една от най-важните фигури в златната ера с Михаел Шумахер, си тръгна, започнаха промени. 2012 година бяха също толкова близо до титлата, даже Алонсо беше действително в перфектната позиция, но тогава след ударите с Гружан и в Япония с Кими Райконен, мисля, че може би тук нещо такова има преплитане на събитията. Нямаше добрата възможност, добрия шанс да спечели, а пък с наистина уникалното състезание в Бразилия Фетел отново взе титлата. Така че имаше такива периоди, в които формулата беше много интересна и според мен точно Алонсо в тези шампионати с автомобил, който не беше най-добрия, опитваше и беше близо до това да успее с така една спечелена титла за Ферари, но не стана. Така че Фетел имаше своите пък изключителни успехи 2011-2013 година. Те бяха абсолютно в друга категория спрямо съперниците. Но пак връщайки се, нали, на въпроса, не, за мен не беше нищо в предходните състезания причина за това Ферари и Алонсо да загубят през 2010 година, освен тази безумна грешка в Абу Даби накрая. И това затваряне зад Виталий Петров, то беше и Росберг беше малко по-напред, нямаше как да стане тогава. Си спомняте, може би, или може би не всички знаят, че именно след това състезание DRS-а влезе като част от Формула 1 в
технически план. Реално първата година, в която използвахме DRS, беше 2011. Така че така завърши това първенство. Мисля, че тогава Виталий Петров беше най-дълго в фокуса на камерите от цялата си кариера. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.